Тази сутрин, която информационна агенция да отворите, ще видите две думи – Германия и канабис. Защо? Защото началото на новия месец в Германия започва с промени, като в страната в сила влиза частична легализация на канабис. Това означава, че притежанието и отглеждането на канабис става легално при някои условия обаче. Какви са тези условия, какво е позволено, какво не е позволено, в какви количества ще бъде разрешено притежанието на канабис, навсякъде ли ще може да се употребява, какви са тези канабисни клубове, които ще бъдат създадени в последствие в Германия. Нашия кореспондент в Германия включваме сега Натали Пашева с разяснения по всички тези въпроси. Добро утро! Добро утро. Ами трябва да започна тази жива връзка и да разочаровам хората, които си представят, че сега ще дойдат в Германия. Ще могат да си купуват, както в Нидерландия и Канада, в магазини канабис, разни сладки неща, като кексчета, близалки и така нататък, с екстракт от канабис. Не, това остава от другата страна на границата, в Нидерландия. Тук няма да е точно така. Какво означава тази частична легализация на канабиса? Тук канабис ще можем да вземем канабис от така наречените социални клубове за канабис. Това означава, че един такъв клуб може да има до 500 човека, които членуват в него и ще могат да дават до 50 грама на месец на хората, които са членове на този клуб канабис, а на тези, които са между 18 и 21 години, 30 грама. Това е единият начин да имаме канабис. Другият начин за тези, за които е твърде сложно да членуват в тези клубове, е да си отглеждат растения вкъщи. Това също ще бъде легално. До 3 растения от дома ще могат да отглеждат хората, но с оговорката, че ще можем да консумираме само ние, т.е. тези, които отглеждаме растенията канабис, а не да го продаваме или да го даваме на други хора. Колко канабис ще можем да носим навън? Изсушен 25 грама на обществени места, а пък вкъщи до 50 грама ще можем да притежаваме. Сега, отново разочарование за тези, които си мислят, че ще се пуши навсякъде и по всяко време. Не, няма да е така. 100 метра минимум трябва да бъде радиус от училища, детски градини, някакви детски клубове, спортни площадки. Сега вече тук властите казаха, добре, ние как ще измерваме 100 метра? Докато измерим това разстояние, вероятно човека вече ще си е тръгнал, много неясноти има. Другото, което е важно, между 7 сутринта и 20 часа вечерта по пешеходни зони също ще бъде забранена консумацията. И също трябва каже, че всичко това е плод на много-много дълги дискусии, години наред, много за и против. Има тези, които са за, казват, да, важно е всъщност канабиса да бъде легализиран, защото и в момента много хора в Германия го консумират, а така ще можем да борим черния пазар от една страна и от друга страна ще можем да следим за качеството на канабиса. Тези обаче, които са против, ще си позволя да ви преразкажа какво си говорихме вчера с моя приятелка, когато тя чу, че днес всъщност вече става факт частичната легализация, ми каза, чакай сега, живее в центъра на града и без това от всякъде ми мирише на марихуана, не мога да си отворя прозореца на балкона. Сега това означава, че пък съвсем няма да мога да излизам и какво казваме на младите хора? Да, съвсем в реда на нещата е да си консумирате канабис, защото това е легално. За мен това е лузост, т.е. това е другото мнение, което се среща в обществото и бих казала, че мненията са полярни. Едните са за, другите са против. Но другото, което е много важно да кажем, е, че това е свързано с толкова много неясноти. Например, при шофьорите от днес започват много строги проверки по германските пътища от полицията, именно заради частичната легализация на канабиса. Но от своя страна полицията казва ми, ние хубаво правим проверки, ама не знаем точно как ще справим с тази ситуация, защото първо нямаме полеви тестове, които да отчитат ясно дали някой е консумирал канабис или не. Второ, изобщо не е ясно напълно забранено ли е както до сега да се консумира или пък някакво нещо минимално може да има в кръвта. От Министерството на транспорта вече работят с работна група, която казва, ами става опасно да се консумира след употреба, която се равнява на 0,2 промила алкохол в кръвта, но това все още не е записано в закона, т.е. полицията днес ще прави проверки. Няма да знае точно какви проверки прави, но ще се случват такива неща по пътищата. Отделно за съдебната система има една много патова ситуация, защото хората, които са задържани и излежават някакво наказание заради притежание на канабис, може би ще трябва да бъдат освободени. Т.е. толкова много неясноти. Ако трябва да обобщя всичко това, което се случва, да, имаме промяна, но как точно ще се случва тя и до какво ще доведе, не е съвсем ясно. В движение всичко ще става ясно и се очаква първия баланс да дойде след 18 месеца.
Натали, благодаря ти. На първо четене звучеше като ново, доста либерално законодателство. Твоите разяснения обаче, разбирам, че ограниченията са много. И в местата, където може да се пуши, часовете, в които може да се направи, количествата, които може да притежават, количествата, които можеш да отглеждаш. В заведение, например, може ли да се пуши? Ще бъде ли разрешено вечер, да речем? Да, в заведенията, които по принцип разрешават тютюнопушенето, могат да преценят дали да го направят и за канабиса. Тоест, това ще бъде вече личен избор на самите заведения, но аз лично, доколкото разбрах този закон, си представям, че тези заведения, например, които са, защото тук има страшно много, знаете, германските градове, имат стари градове и това са пешеходни зони. Тоест, ако е пешеходна зона, аз си представям, че тези заведения от 7 до 20 часа абсолютно не могат да разрешат, именно заради правилото, че не се пуши по това време, е забранено. Не могат да разрешат употребата на канабис, но ако след 20 часа вечер, те разрешават да се пушат тютюневи изделия, то би следвало, ако преценят, да разрешат и употребата на канабис. Добре, благодаря ти, Натали Пашева беше това, нашия кореспондент в Германия.